巧克力，巧克力跟吃。是辣椒吗？不要。Malé smětej. 帮助我们。我要快刀。可以了。Това е змия. Отровна змия ни казаха, че е. С малко чубричка и джоджанче и шарена сол балканска. Да пробваме какво става. Как е бе, Саша, месенцето? Я ни опиши. Като сланинка. Верно ли е такова? Като сланинка. От тебе. Добре, такова може да опитам. Няма заснеми. Ти себе подобни не ядеш скорпиони, нали? Не. Саша има твой стан. Много ме е страх да го изям. Змия бе, отровна змия, кой е те ти казах? Няма никакъв аромат, между другото. Обаче е вкусно. Да, нали си имаш ти? Няма никакъв аромат. С джорджан и балкански шарна сол. Между другото е хубаво. Майтапа на страната. Добро е. Майтап няма майтап. Джега джанда мейшър ма. Мейшър? 你们喜欢吃这个吗？对吗？喜欢呢。我们也经常吃。我们不明白这个是什么蛇？这什么蛇呀？对啊，草蛇，没有毒的，没有毒的，对。所以我们特别喜欢我们的生活。Смятай, змия. Преводка. Значи, учената казва, че тази змия била някаква змия, обаче и тя не знала точно това, но няма отрова, така че да бъдем спокойни. Да. Това дет го едеш няма отрова, обаче змията е имала отрова. Така Тя е имала, но в момента вече няма, така че може да се яде. Ето, близък кадър, змия. Хапваме змия. Да.